Съм се Марин Топалов и съм агроном, старши учител в професионална гимназия по селско и горско Кърджали. И ще ви запозная накратко с основните принципи при облагородяването на диви плодни дръвчета и храсти. И защо се налага да облагородяваме? Преди да започнем да кажем, че овощните дръвчета се размножават по два начина. Единият начин е чрез семена или полово размножаване, а другият начин е чрез части от растението. Значи коренови издънки, леторасти, пъпки, листа и така нататък. Тоест, това е вегетативно размножаване или безполово размножаване. Когато използвате семенното размножаване, получавате растение, което има качества различни от майченото растение. Значи, един вид, харесвате си плод, харесвате си от ябълка, круша, дюля, череша, фраска, каквото така по външни качества, нали? Форма, големина, размери, вкусови качества, харесва ви и искате да го притежавате в вашата градина или в вашия двор. И тогава, ако използвате семена или костилки, излизат така наречените семеначета. Те обаче се различават, нямат същите качества, каквито има изходното растение, т.е. това, което вие сте харесвали като плод. И затова те семеначета стъпат по-късно в плододаване, по-бавно растат и най-важното, че качеството им са различно от това, което вие сте харесали. И затова се прибягва към вегетативното размножаване, т.е. чрез части от растението. Ето тук държа едно калемче, т.е. това не е калем, а летораст. Едногодишен летораст от ябълка. Примерно харесали сте формата, големината, окраската, вкусовите и качества и искате този сорт вие да го разпространите и да се ползвате от продукцията. И по този начин при вегетативното размножаване се запазват с една дума, се запазват качествата. Това, което вие сте харесали. Сега в